Здравейте, скъпи приятели от пистата Монца, откъдето тази седмица отговарям на вашите въпроси. Естествено, голяма част от тях са свързани с новината на последните дни, а именно преминаването на Даниел Рикьярдо в екипа на Red Bull на мястото на Марк Уебър. Като Даниел Димов ме пита, може ли да считаме Рикьярдо като евентуален бъдещ претендент за титлата още следващата година, при положение, че Себастиан Фетел извървя същия път от Торо Росо до Red Bull, успя да постигне изключителни успехи. При всички случаи Рикьярдо отива в най-добрия отбор в момента, но дали Red Bull ще остане конкурентен и през следващата година. Много дълга тема ангажирането на Даниел Рикьярдо. Днес присъствах на един страхотен разговор с шефа на отбора Кристиан Хорнер, който разказа много интересни детайли за това как е взето решението и как дълго време в отбора на Red Bull са се колебаели кое точно решение е да вземат. В крайна сметка, след СПА, не преди това, са се събрали Кристиан Хорнер с Матешиц, с доктор Хелмут Марко и са решили, че най-добрата опция за тях е именно ангажирането на Даниел Рикьярдо, защото той е млад, защото е много бърз, защото има чудесна комуникация с целият отбор, познава всичко, което се случва в Red Bull и много близкият до него екип на Торо Росо. Едно от сравненията обаче, които направи Кристиан Хорнер днес, беше свързано с това, че не бива да сравняваме механично кариерата на Даниел Рикьярдо и тази на Себастиан Фетел. Защото, каза Кристиан Хорнер, Фетел разполагаше със същата кола като нас, със същата кола като Red Bull. Тогава това беше позволено, просто двигателят беше различен. Докато сега Даниел има много по-слаба кола и въпреки това прави чудесни състезания, много е постоянен, избягва всевъзможни катастрофи. Ние чудесно знаем неговата работа и в симулатора. Общо взето, оценката за Рикьярдо е формирана на базата на това, че той е много бърз и би се интегрирал по един превъзходен начин в тима. Дали обаче това ще е достатъчно той да бъде конкурентно способен до година на Фетел, на Алонсо, на Кими Райконен, на останалите, никой не може да каже в настоящият момент. Пак се връщам към темата за изграждането на автомобилите през 2014, дали те ще паснат на неговия стил на каране или биха били по-подходящи за карането на Фетел, или Фетел ще се адаптира по-добре, или пък ще се случи това, което се случи в началната фаза на 2010 година. Много-много дълга тема. При всички случаи, лично аз не очаквам Рикьярдо веднага да бъде на нивото на претендент за титлата. Просто в отбор, който е изграден около неговият съотборник, по един или по друг начин, той има пред себе си перспективата да се учи. Самия той по-рано днес каза, че е безкрайно щастлив от възможността, която е получил да се състезава в екипа на Red Bull до година, но няма никакви илюзии относно каквито и да било сравнение между него и Фетел. Просто ще се опита да вземе максимум от техниката, с която разполага, и това е според мен най-разумният подход. Хорнер каза, че Рикьярдо е изключително интелигентно момче, което е абсолютен факт. Винаги много засмян, винаги много позитивен. Мисля, че възможността за него е добра. Той ще използва в всяка една ситуация. Фетел обаче пак днес го предупреди в един друг разговор с журналистите, че унази хубава аура, която има около него, целият този позитивизъм в работата с Торо Росо, с малкия отбор, където всички са приятели, механиците са прекрасни и така натам, сега ще се промени като отиде в Red Bull, защото в Red Bull ще има критики, в Red Bull има изключително медийно внимание, всяка грешка ще бъде анализирана, ще има изключително много работа в който иде план. И последен въпрос за тази седмица, той е на Даниел Димов и той ме пита кой е най-зрелищният завой на Монца, кой е най-труден за вземане, до каква степен ще повлияе грешка, допусната от някои от пилотите на цялостното му представяне в обиколката и така натам.
Всеки един сантиметър от Монца, предвид изключително високата скорост и много малките разлики, които се получават в обиколките, е от ключово значение. Но за мен лично, а и за публиката, огромната част от публиката отива най-случайно на параболика. Няма друг такъв завой, защото там трябва да си перфектен, прецизен. Писната е много тясна всъщност. Значи, хората, които отиват на параболика, тя е съвсем близо до място, на което се намирам в момента, знаят колко трудно се влиза в този завой, трябва да си перфектен, трябва да натискаш гъста. Изпуснеш ли правилното превключване на скоростите, губиш цялата скорост по старт финалната права. След това да, чукването на спирачките, на шиканите също от много важно значение, но най-атрактивният, най-интересният завой безспорно е параболика. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново следващата седмица след състезанието за Гран-при на Италия, когато предполагам, ще има още много интересни теми, по които да говорим.